Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Фолклорна трапеза. Аз съм Дарина Гаджурова. Както още миналия път ви обещах, днес ще посветим целия брой на предаването на жътвата. Ще има много жетварски песни, в които се разказва за жътвата или просто са били изпълнявани по време на жътва. За края на днешната среща плануваме да ви покажем и народния обичай – жътва. И така, днес ще има много работа. Предлагам да не губим време, а да запретнем ръкави и да зажънваме.
жътвата. В нашия фолклор тя е намерила място в стотици песни. Пресъздадена е в редица старинни хора, отразена е в народните ни обичаи. Жътвата е най-усиленото време през стопанската година на старите българи. Жътвата е била очаквана с нетърпение и от млади, и от стари. Макар и свързана с много тежък труд, все пак земеделските стопани са изпитвали радост и гордост от плодовете на своя труд. Жетварските песни представляват един доста голям дял от така наречените трудови песни на българите. От своя страна, жетварските песни се подразделят на такива, които се пеят по пътя за нивата. Песни преди започване на работа, песни по време на работа, песни под сянката, докато отдъхват жетварите, и песни след ожънването. Разбира се, има и песни на връщане от нивата. Thank you.
Песни за жътва има във всички етнографски области на България. В следващите минути ви предлагаме да чуете една такава песен от Благоевградския край. Жанла злата лепшеница на висока левърбица, като женала и пела, а овчари се по рука. Богат е българския песнен фолклор. Изключение не прави и в раздела на жетварските песни. Ето една такава песен и от Софийско. Сама В следващите минути ще ви предложим да чуете и една песен от Северна България. Ето за какво пеят жетварките там. Та, тёва булка, гроздана, можеш ли да ми пожнеш? Сутринта рано
Слънцето трепте и стича гроза на нива за жава. Жанала какво жанала, слънцето трепти на пладне. Слънцето трепти на пладне, грозда на нива през полове. Седна грозда на да хапне детето да си подое. Хапнала какво хапнала, станала пак да жене. Жанала какво жанала, слънцето трепти за хожда. Слънцето трепти за хожда, гроза на бързо в село отишла кравите да си посрещне. Посрещне още издои. Кога крава за теле заревала, тогава си грозда наситила за първо си чедо Стоянчо. Бързо на нива отишла, кога се над люлка натнесла, люта змия очите му изпила. Век на гроздана заплака, пустате тате не. Кога ме няма детето? И със следващата песен оставаме в пределите на Северна България, само леко ще се преместим към Балкана. Причината отново е същата. Продължаваме да изследваме жетварските песни от различните краища на милата ни родина. На баса Пана Марика са свекър и са свекърва нивата да си пожени, нивата зад могилата, дето я
Днешното издание на Фолклорна трапеза чухме жетварски песни от различни краища на България. Хайде сега отново да се върнем към житницата на България, за да чуем една хубава, истинска добруджанска песен. Добруджа, мила Добруджо. Това заглавие носи следващата песен, която имаме намерение да включим в този брой на Фолклорна трапеза. Изпълняват я ето тези добруджанки. Добро жо, добро жо, добро жо, рано и кисна, като в тъгне дам, добро жо, много си мариха.
стила на народните песни се създават много авторски творби, дори в днешно време. Днес държа да ви представя и една такава песен. Тя е с автор майстро Георги Събъв, художествен ръководител на смесена фолклорна група Светлина към териториална организация на слепите град Добрич. Този състав е един от златните медалисти и на националния, и на световния шампионат по фолклор за 2014 година. Втори, 12 юли 2015 година. Седми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос
за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор, World Folk, ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! А сега ви подарявам цяла танцова сюита с името Жетвари. Моля, потопете се в тази атмосфера. Hey!
Хей, жатвари! Гледах ви от баира как хубаво играете. Краката ми не държат, ама сърцето ми се разигра. Ама айол, вижте какъв облак се издало. Какъв дъжд иде. Съберете зърното, ако не вали, и аз ще поиграя с вас. Фолклорна трапеза продължава. Още в самото начало на днешното предаване ви обещах, че днес ще има и жътварски обичай. Припомням, темата на този брой е жътвата. Дойде жътвено време, което означава, че и тук при нас трябва да се ожене. Ето как представят този трудов обичай самодейците от фолклорна група Добруджа, град Силистра. Веске, идвай, веске, хората! Пожена, като вас ни няма. Ида, до сега, докато ушетам.
Тотя, брате, още не са дигнали жените, пък ти се идвай, Веска, идвай, Веска. Докато окъпе бебето, докато накране децата, да приготвя на майка ти. И зато и гледай орда. Обед стана, заминали, двачка ма напред. Много знаете, бе? Да. Аз ако не знае, ти нямаш да вземиш. Да, аз съм те избрал. Аде, аде, викай братовците, ще те идват. Сама аз ще работя от тази къща. Буйо, какъв облак се изнадаво, ти отивай ми на жетва. Ама да, но, оби Господ, да пожени и брадата да отреши. Дай Боже. Буйо, ти къде си хукнала още чиста баба, Мари? Аз колко рано станал, детето окъпал, мама приготви, на училище прати от децата, ти спите до обед, а пък Зелвата сега си иди от вечеринка. Ама ние сме млади, Магулео, я много дам приказа ви, че днеска трябва брадата ми, дай сърповите, дай паламарките, да отрежем и брадата днеска. Айде! Буля! Ти си най-голямата буля! Е, дърпи тази. Най-сръчната. Я ти почни ти да зажениш. Аде, да вземайте, вземайте сърпоте и паламарката, не съм ая тук. Ей, ади махали руски, аз не си ти. Айде, да, сърпа, дай да пожени. Буля, айде ти си първата. Кали руски, ти си след мене. Аз ще съм за жена чекама. Айде, Бог, напред и не след него. Тази година беше 500 кг от тека. А пък сега да бъде 700. Айде, но, дай Боже. Айде, дай Боже. Много хубаво жито има тая година. Тежки класове, голям. Голям дар са тебе. Много зърно има. Много, бати, много зърно има. Овче ми пече. Дама ли кой да дадем в пакело, да пие малко бе. Абе, Буля! Какво да домързя? Още не сме поженали, тя я домързя, още чеши. Да, не дай какво слънце за облещи го срещи ми. А, в краката на тя. А, да ти дам. Ето ти е поедела, Буля. Я се натласи малко, остава, че да жениш по-бързо. Ти да задиш да парниш, ма. Буля, по-бързо, Буля. Ще забани. Времето се разваля. Хайде, живи, Вески. Давай, не приказвай много. Да не ме вършиш основко, брей! Не е приказа, но ще се върши сега. Много, много! Ама Булка, я малката Булка да изпей една песня, Мари. Ами Булка, ами ма Булка, я изпей една песня. Сега е жертва, сега се жени. Я и на жертва, на жертва. Готов ще изпей. Че се е спочи, мама. Това голяма жега, голяма работа. Женила е Дюльбера Яна на три дрома. Малко шпевич, трябва да рамчиш. Трябва да рамчиш. Песните после. Ама що я няма зълвата? Тя какво направи? Какво се забавила? Зъл няма да вали. Ами, помага ви Бог, Були! Ма ви сте много сръчни, много голяма жътва сте направили. Да те Бог, добро! Малко позакъснях, ама има причина. Що? Ами радостна причина има. Булята роди. Момче, мъжко! Браво! Имаме момченци! Къде е живо и здраво, то се появи, пък тебе да ново женим, да тамайним, че си калпава. Калпава си. Буля, да вземем да отрежем и брадата после. Ади, че като доди чурбържията, да е доволен. Ама мама ли прати тук да ядете, да се на... Нали? На обед, а? На обед, а? Заповядайте, Буля. Та парочка. Досила и си да донесеш. Да, айде, Булка, отрежи брадата. Те с млади и глупави. Я да отрежи брадата, ама като доди чурбържията, трябва да плати много скъпо. Айде! Айде, чурбържията! Помази Бог, жатвари! Помази Бог! Ей!
Това време, никакото време, дъждовно, кално, ви успяхте да пожените нивата, без да изпуснете един клас. Браво! Чорбажи, първо се плаща за зърното, което изкараме, пък после за брадата, то те няма да мине. Я плаща и плаща и тук. Знам. Миналата година беше по-малко добива. Но тази година е регулата. Много я богата, дъжва я. Имаше дъж, имаше градушки, но има. Добро же има. Надяваме се да има много. Хайде да има, хайрлие да и до година. Давай да има и за сакъс. Ей, браво. Ама и за брадата? Ама тази брада, която вие отрязахте на края на жетвата, трябва да се попее, искаме една песен. Абе, чорбажи, що ми е за песен? И пак да платиш, ще изкарим то. Жена е рада, мамо, жена е рада, лети не до пладне. Я отпладне рада, мамо, я отпладне рада, болна се разболя. Добре си попяла, добре си попяла, но сега за края на жетвата моята стопанка е приготвила най-хубавите гозби. Сега да ви нахраним, да ви напоим както подобава, ще ви дам тази година двойно повече, отколкото милата година, защото бяхте много добри жетвари. Чорбажи, до година ще дойдем пак да ти поженим. Ама милата. Нас да поканиш, ем да не забравиш. Вас разбира се. Айде сега в къщи. Айде, има ли петел за клас? Има. Добре, айде. Смятам, че и днес в фолклорна трапеза добручанци се представиха отлично. И не само те, разбира се. Днес и жънахме, и пяхме, и танцувахме. Какво остана? Остана да поставим финала на днешната ни среща. Пожелавам лека жътва и много зърно на всички земеделски производители. За днес от мен и екипа на предаването. Довиждане!